като ти трябва да се научиш първо да слушаш. Съединител, спирачка, първа. Ще тръгнеш на ръчна, да? На ръчна ще тръгнеш, наистина. Към мене наказали ще за ръчна. Спри! Да, движим се в момента. С кой крак какво натискаш? Левия натискаш. Цъкни ламбите. Ламбите. Защото камерата не ти е на окей, нали? Не, давай. Пали. Чакай. Казах съединител Еби спирачка. до края. Така, и тръгваме. Лекичко. Лекичко. О май гад. Давай, газ, без газ тази кола няма да тръгне. Ема не. Спри. Спокойно бе. Спри и спокойно. Така. Слушай се. We're gonna die! Ой, шет. Спри. Справа. Съединител. Съвет. Запали. Колата ти е запалена. Не е запалена. Запалена, окей. Така. Сега запаля. Карай първо. Колата трябва да тръгне, за да... Защо бързаш да превключваш? Да приключвам, чакай. И няма да форсираш така. Казах ти, в момента, в който тръгваш да подаваш газ, изтегляш съединителя. Не дей да форсираш, да чакаш. Еми трябва да... Така, на първа си. Тръгни на първа, спокойно. Don't worry about changing the gate. The gear. Here you go. There you go, чакай. Не си потеглила, не си... Натисни съединителя. Натисни съединителя. Натиснате. Давай сега. Оп, давай, пускай, давай, гъста, карай, дай газ. Дай газ. Давай трета. Съединител, трета. Дай газ. Оп, не съединител. Не си вкарала? Вкарай. Давай. Ама е съединител. Дай съединител. Еми натиснате, ма. Айде сега. Газ. Газ, Сега пускай съединител. Съединител за плъче. Кола ли е? Дай сега газ. Лекичко, не дей толкова да се силиш. Лекичко. Мини по-така, че. Да не оберем някакъв бордюр. Ако са по... Така. Дай сега четвърта. Газ. Няма нужда от газ. Толкова. Оператора не се обажда, ако обича. Да, не де. Айде така. Съединител. Четвърта. Пускай. Пускай съединителя, защо го държиш, бе? That's it. Айде намали малко. Сега си карай. Сега нормално си караш както автоматик. Там има завод. Какво правиш на сега? И аз спри. Натискаш съединител, спирачка. Освободи. Освобождаваш. That's it. Айде пак тръгне. Дай втора. Абе, Виктория, спри. Съединител, спирачка. Спри. Това нещо... Дай ръката. Натисни съединителя. Първа. Втора. Трета. Това не е направено да го галиш. Ключи. Додолу. Трета. Четвърта. Пета. Окей? Че... Побутваш го само. Няма с галене да стане. Няма с... затова ти казах, усети си сама лоста. Трета, четвърта, трета е нагоре, четвърта надолу. Да. И пета в страни. That's it. И не сме стигнали до задната си още. Хайде не! Чакай са! А на баирката кача! Сега обърни и нагоре по нагорно. Ай сега. Чакай сега, няма да обръщам. Дай така ще минаме нататък. Ох, там може да има security, не знам. Няма никой там. Идва кола. Свиса там. Свиста. Или слез. Слез. Защо? Защото идва кола на средата на пътя. Те ще се вие там.